И какво става, хора? Аз съм Митачето и днеска ще играем. Аз не съм робот. Като това вече един сайт или игра, не знам, както искате го наричайте, което преди време е доста гръмно, но тъй като имаше неща, които трябва да се показваш след след май, не съм сигурен. Затова снимам чак сега, защото както вече ме виждате какъв съм хубав, нали в кавички. И ще играем. Почваме. Потвърждаваме се. Къде има знак? Така. Знака стоп. Не знам само това ли трябва да е, да. Y с капсулка. Y hash RP CD. Минахме. Кое е зеленчук? Морковите, картофа, баклажана, лука и царевицата. Не знам думата тук. Не е думата, не е зеленчук. Така. Нямам никаква идея. Това така. Това трябва да е така, предполагам. Не. О, трябва да играем на морски шах с работа. Трябва да е на много, да. Айде, бихме го. О, трябва да търсим думички. Stop, swing and bike. Търсим се стоп. Знам всичко ли трябва да... В смисъл цялото изречение ли трябва да е stop, swing and bike или само stop, swing, bike. Не знам, сега ще разберем. Сигана, байк. Не вярвам стоп да е така. Не, тук пише стоп, виждате? Ма не вярвам така, стоп. Ес. Може и това да е, не знам, ще разберем чеките си. И гледаме къде има ес. Тук няма тъ около него. И около тебе няма тъ. Около тебе има тъ, ме няма другите думички. Ти си бе, брат. Не. Ето, това стоп, бе, човек. Не го виждам. Не. Това е тука. Байк е тук. Да продължаваме да търсим ес. Не. Ай, къде го? 2042. Защо казвам 20 и пиша 9. 2042. GP Baby. Който знае. G. Ето ти го... What the fuck? Не знам тия го чета ли да ги цъкам тия го чета, но сигурно трябва. Къде е картицата? Удар. Ударявай. Штак, не. Къде отиде? Асес. Трябва да се къде да хвана картица ли? Удар. Какво е Валдо? Имам много интересен въпрос. Значи, що годе ми върви английска, обаче тази дума няма превод. Не я знам. Питайки Google преводачката, няма превод, какво трябва да е това? Какво е Валдо, човек? Не знам. Добре, освен да те съм всяко едно квадратче като идиот. Ако е на повечето, но съм кухнат. Е това, кенефа, да знам. Няма нещо, където го има само на място. Е това да е Валдо. Е тази куличка, да знам. Не знам, малка, ама не знам. Трябва да е Валдо. Валдо, не знам какво е това.